Казва, че човек е голям, колкото са големи мечтите му. За възпитаник на Американския университет мечтата тежи 200 кг и лети с 120 км в час. Асен е запален по самолетите от 10 годишен и решава като порасне да си построи свой собствен. И измайсторява едноместен моторен самолет. Има една стара приказка, която не си спомням, научи съм от някой приятел, че не е важно ти да имаш яхта, важното е да имаш приятел, който има яхта. И аз така, с помощта на много приятели, които са инженери и редовен тормоз, за да ми обясняват как се прави това или онова. Асен и приятелите му пробиват 8000 дупки за нитове. Предприемачът прави сам крилата. Най-важната част от изобретението, корпуса, е от истински самолет. Летателният апарат спира с велосипедна спирачка. И се оказва, че една спирачка, която е от велосипед, е абсолютно достатъчна за тези 200 кг. В днешния ден обаче самолетчето не се държи добре и само леко се отлепя от земята. Иначе с този самолет Асен е направил 80 летателни часа. Видял от високо перник и годеч. Казва, че само той смее да лети с него. Сега Асен има нова мечта – да стане пилот на пътнически самолет. Вече има диплома за това. Тренира със собствената си машина. Лети! Независимо, че изглежда като правен с теслата вкъщи. За BTV новините Елица Попова.